Здравейте хора, аз съм братя на Мима, на сестра ми и мисля, че е момче. Здрасти хора, моята майка е отдавна бременна, аз съм най-голямата сестра, ще имаме беби и аз мисля, че е момиче бебито. Здравейте хора, моята мама е вече бременна и мисля, че е момче, не знам. Хора, мисля, че съм бащата и мисля, че бебето ще е момче. Здравейте, аз съм майката и знам какво е, обаче няма да кажа. И така, сега ще разберем вече пола на бебето. Ще дигнете балоните нагоре. Двамата. И ще броим до 3. 1, 2, 3. Давай! Вау! Давай, Марите, ти! Давай, Марите! Давай, тате! Пукай! Дигата стана, дигата! Давай! Давай, бе, тате, голяма борба Със сила. падна. Дигата стана Силно. това. Вау! И така. И сега момче ще е, да знаете. Аз ще го уча, аз знае. Хора, какво ще е? Момче! Ето. Майки!